формата се промени няколко пъти. И отделно на това, благодарение на работата с хора, ние също се променихме, защото успяхме да разберем, или поне се опитваме да разберем кое за тях ще бъде най-пълноценно. Защото когато сядаш вкъщи пред компютъра и тръгваш да създаваш едно обучение, ти имаш една визия в главата си. Само че след това се сблъскаш с едни хора и разбираш, че твоята визия си е много хубава за вас. И тя може би ще работи, защото хората ще проявят уважение към тебе, но за тях това не е оптималният протокол. И тогава дойдоха различни идеи за намаляване малко повече на теорията, за въвеждане на повече практически обучения. Започнахме вече да работим клинически с пациенти, които участниците си водят, да могат да направят нещо те под наш контрол. А това, което направихме на предпоследното ниво, което беше в София, вече започнахме да работим в групи. Един човек оперира, друг колега му асистира, трети им помага. И това в 2 кабинета. А пък аз и Стефан наблюдаваме едната и другата зала през камерите или сновеш между тях физически, защото окей, хубаво е да ти покажат нещо. Всеки се учи различно. Някои участници искат да видят, други искат да пипнат, трети нямат смелост все още за нито едно от двете неща. Искат просто да дишат въздуха, атмосферата, но когато се сформират едни екипи, когато групата стане еднородна смес, разбира се, те ще имат 2-3 деца харесват повече, 3-4 дето по-така, но тогава започват реално да функционират нещата на този споделен опит, който още от самото начало ние се опитваме да създадем тази атмосфера по време на нашето обучение, че тук няма някой, който да трябва да е изявен, всеки от всеки може да се учи. И трябва да преглътнеш собственото си его, защото аз всеки базикам, когато започват обученията, че заболека като отиде на симпозиум, той ще става така, взима си въздух, глътва най-големия бастун, който може да вземе за гълтане и седи така до момента, в който обучението не свърши и казва, айде да си ходим да мога да пия една вода. Защото го е страх да не каже, че е сгрешил, страх го е да не изглежда, че не прави нещо както трябва, без значение, че всички правим едно количество грешки, които ги правиш всеки ден. Нали? Ти не можеш да избягаш от това нещо. И в момента, в който махнеш маската, съблечеш одеждите и застанеш пред хората, такъв какъвто си и срещнеш себе си към другите хора, тогава почва да работи екипа хубаво. Нали? Всеки иска да споделя. Заради това никой от нас не е толкова официален. Не защото не можем да държим високо академично ниво, просто защото групата е много по-спокойна, когато това се сведе до няма смисъл.